Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMAS.BG. Използвайте промокод MCBG за 5% достъп. Здравейте хора, аз съм MindGrabBG и добре дошли в следващия епизод от Bingo в CubeCraft. Тук с мен този път е Awesome Meister и днес ще играем едно в едно. Видим кой е по-добър. Готов ли си? Да. А така, let's play. Let's play. Не играя, която за първи път играх. За втори. Да, технически е втори, но е първи. Окей, да, между другото, what selected full house? Още рече full house. Кво? Абе, на тебе, къв ти е първи айтъм, т.е. най-ляво горе? Кокос, банан, кокола. Кокобин, добре, ами, това е какао, не е кокос. Да. Може рече фул хаус, смисъл, картата е фул хаус. На мен отгоре ми пише сервера. А, не, картата е фул хаус. Да, може рече фул хаус, т.е. пълна Всичко ли трябва да направим от картата? Не, like, не, ти си лут, ако трябва да те пълна. И хората вече намират айтеми. А, е въпрос. Сега, как намират айтеми? Чакай, е дървен, кирка е мечена. Как такова, да си направя въдица? Вау. Там е паяк, нали? Да. Това е лошо. Тинк. Така, имам айтъми вече. Имаме два айтъма. Още можем да направим? Можем да направим първо така. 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 Плюс. Така може да вземе камик. Май фуха, аз трябва да направим цялата карта, човек. Който направи карта, печели. Цялата. Да, цялата. Пълна къща, реално. Всичко трябва да е пълно. Да. Това е самоубийство. Да, това ще е самоубийство. Аз имам малко от айтемите. Знаме се да нямам пръчки. Така. Добре. Имаме горе-долу част от айтемите. Какво може друго да вземем? Пясък, не пясък. Червена гъба. Къде има червена гъба? Гъба. Чай, червена ли ти трябва да направиш? Не, трябва ми и червена да направя. Крипъра! Не! Само убих си шанса за... Това не е честно. Това не е честно. Измама. Червена гъба. Как мога да направя супа? От две гъби различни. Това си розно ли? Да, не знам. Аз съм много в тази игра. Ами... Червена гъба, две червени гъби. Една стига, но ми трябва две. Аре. То легла. Това е изи. Само че ми трябва червена гъба. Имам храна. О, чакай, what? Това е червено легло. Ама, то мога да си направя така. Ясно. Червено. Сетих сега. Деле. О! Вземи си. Така, имаме и вече това. Легло. Хм.
направим, тя му долу. Омага, няма бяла. А, има бялца. Чай, ти вече овца ли намери, бе? Нех ли го отпусти? Аз спрям на играта. Ихи. Ааа! Майко. Изплащах се. Аз съм егати простака. Това не работи така. Ем се самоубия. Абе, той е червено ли го? Това е червено, нечестно. А, ама имам го. Омага, той е нормално ли го остава? Добре. Аз съм егати идиота. Аз не гледам, бе. Аз съм сляп. Леле, къв съм тъп. Някакво зомби над мене, което ме дразни. Сега ми трябва коко бинс. Много неща. Диня ми трябва. Лили пат. Чай, пат. Кървена гъба. Това е най-важното. Мога да направя също така и... Добре. Готово. Ледър гащи. Оле. Какво пръси? Знаеш ли на какво попаднах? Червена гъба. Червена гъба. Яй. Бум бум. Не ми кажа, че зад бордера. О май гад, зад бордера е гъбата. Ааа, полудял. Да. Виждам човек отново. Дъмо за не види човек. Това е гад и прецакването. Често просто тук ме прецакаха мега много. Аз... А, червена гъба! Йей! Тази коне има за кожа. Бум бум! Моля не ме бийте, моля! Че то за какво ти е кожа пък сега? За ледер кашти? О, вярно. Бивам горките животни. Брат, те ми дават кожа, бе. Това за тъпи коне сте вие, бе. Мислях, че конете дават кожа. А, дават. Чето не дават, две кожа ми дадеха. Истински коне само. Тук намерих даже траята, ма. Наведнъж. Аз тук си бия зомби 13 минути. Ето го намерих. Това ми гънпаудър, запалка. Добре, още е дойдем. Така, сега. Това, така. Какво има още? Златна диня. Диня нормална. Стига, брат. Майко. Аз ще умра тук. Искам и телешко. Не. Аз мисля, че е порчоп. Аре, за телето. Бързо. Как е въдица на английски? Род, фишинг род. Точно така. Не знаеш как са правили? Да. Какъв човек играе майка? What's up YouTube, мерси. Трябва ми още няколко неща между другото. Телешко като за начало.
Леле, най-трудното, така добре. Имам и гащите. Тука колко крипъра има, бе, майко! Не, бе. Няма крипър. О, при тебе има крипър, ле? Да, много, 6. Yes. Аз няма. А, има... Аз умирам. Окей, okay. Имам скелет. Какво трябва? Какво още трябва? Още крипър ми трябва. Зомби има тука. Слизам долу. О, oh, шит. Ето го скелет, окей. GG life. Бобе живот беше. Много ми беше забавно да... Ефектно. Да бъда жив. Ефектно. Един са отбор... Един още... Един по-малко, не са отборник. Така, пробваме това тука. Още малко остана. Още много малко. Остана само мелана и гъмпаудера и... Това тук имам. И телешкото. Телешко не мога да намеря от половин час. И флинт. Брат, ако мен има сигурно. Там е флинт. Флинта как се прави? С айран. Давай, с айран и с гънпаудър. Моля да дойде и крипър през това време и печелега... Не. Мъжко победа ще поводея. Къде ми отиде месото, ват? Фу да фак, къде ми отиде байта, ват? Така, добре. Друго? Остава? Още 3 айтема, 4. Още така, 4 айтема още. Крипър! Господ, здраве да ми дава. Падна долу. Аз падам долу. Еронимо! Не гърми. Не гърми. Yes. Не ми дропна гъмпаудър! Издържам. Искаш ли да дойдеш при мен? О, взе гъмпаудър! При мен сигурно има 40 крипа отвънка. Не, гъмпаудър. Остават две неща. Три. Окей. Окей. Имам шанс за победа, брат. О, господ. Трябва ми телешко. Телешко и веднага ми трябва и храна. Телешкото е храна, реално, да все пак. Челя бинго милиони. Да ми крала, бе. Бира ми от глад. Да, бе, брат, намери кокер, няма да намера ти. Добре, чакай сега. 8, 7, 6. Трябва да отида на пъмкин. Веднага. След това трябва да намери голд. Що да намери голд? Едно кръгче около целия район. Е това? Имам да търся Дина. Бързо. Две неща ми останаха, човек. Две неща. Хайде. Двете Дини ли? Да. О, някой още умра. Yes, това с новото айтем ми умра. Yes. Крипера. Добре, така. Добре. Крафтинг тейбъл. Това. Казах това. Ере, човек, един час минава и стига, това. Дай. Правя, човек, правя го, yes. Чакай, искам да те видя. О, не може ма видиш. Защо? Защо така съм казал. Да,
сега. Yes! Бинго! Само 71 минути. И час и 10 минути. Бате, якото. И колко яко. Това беше. Това беше най-яката игра някога. Спечелих бинго за милиони. И ето защо спрях да играя Майнкрафт. Та надявам се, като да е харесало, ако така не забравяйте, следете лайк, ако искате още клипа, абонирайте за мене. Чао, чао и следващия.